Здравейте, банда! Днес ще ви покажа нещо малко по-интересно, а именно ще сменяме тампоните на двигателя на CLK-то. Този ремонт засяга общо взето почти всички мерцедеси, които имат V6 или V8 мотор до 2005-2006. Всичко, което кара M113 и M112, процедурата е почти същата, понеже тампоните са горе-долу еднакви. Аз лично си взех тампони от S500. Един тампон от S500 и един за CLK. И тампоните са абсолютно идентични. Почти няма никаква разлика в това от кой модел точно ще вземете тампон, специално за тези два двигателя, защото са еднакви. Причината, по която днес ще сменяме тампоните, от доста дълго време изпитвам тия проблеми. Бях отписал тампоните като причина или като възможност да е от тях, понеже бях при един майстор преди и от него знаех, че тампоните са ми окей. И явно не са били, понеже ще ви покажа след малко какво се случва като настъпя гъста. Но общо взето двигателя се опитва да излезе от коша. Но освен проблема с вибрациите, който имах, по това време нямах никакви други проблеми. Малко по-късно се появи един по-интересен проблем, който сега ще ви покажа реално какво се получава. Ще излезем на някой малко по-отворен булевард, за да мога да настъпа гъста и да ви покажа всъщност какво се случва. И най-вероятно, ако и вие имате такъв проблем, решението ще е същото, което и аз ще направя. Може да забележите какви вибрации има. Не знам колко се вижда на камерата, понеже тя малко изглажда вибрациите, но има доста сериозни вибрации във волана и в цялото купе общо взето. Понеже тампоните вече ги няма и буквално в момента карам на лапите, които държат мотора. Така, в момента караме на първа скорост, защото този проблем най-лесно проличава на първа скорост. Първо ще ви покажа какво всъщност се случва, когато настъпа гъста с селектора на скоростите. Понеже тампоните са ми заминали и целият мотор се надига като дам газ, той ми мести и скоростната кутия назад. И ето това се получава. Силно тупване, което е мотора, когато се приземи обратно на място. Да. Та, с днешния клип ще целим да сменим тези тампони. Ще ви покажа как се сменят. За първ път ми е да правя такова нещо по колата. Но гледайки клипчета онлайн изглежда не толкова трудно, просто е трудоемко. Ще сложим нови тампончета, ще направим един тест драйв и ще ви покажа целият процес на работа. Надявам се да не е твърде трудно, но ще си имам компания през това време, така че малко от болката ще е споделена. Надявам се клипчето да ви бъде полезно. Ако имате какво да добавите или да питате, чувствайте се спокойно да отраснете по едно коментарче. Те са полезни не само за мен, но и за други колеги, които имат някакви проблеми с колите, така че напишете отдолу в коментарите какво мислите по въпроса, имали ли сте подобни проблеми. Охо, тук има подлез. Да. Какво говорих? Да, надявам се клипчето да ви е било полезно. Оставете едно коментарче, ако сте се сблъсквали с подобни проблеми или изпитвате други с вашето CLK. Аз вече съм играл доста от тия проблеми, така че мога да ви дам някакъв съвет или поне да ви кажа на къде да се насочите. И да, до след малко. Забравих да добавя нещо важно. В началото подозирах тампона на скоростната кутия за причина за това, че тупва по този начин, когато пусна гъста, понеже буквално се усеща сякаш скоростната кутия се мята, но по случайност всъщност разбрахме, че не е от скоростната кутия, а от тампоните на двигателя, понеже дадох на един приятел да покара колата и му казах да даде газ рязко и да пусне гъста. И като го направи това, и аз съм извън колата, чух, че звука не идва толкова от средата на колата, колкото идва отпред под капака. И отворихме капака, накарал го да направи същото нещо и видях как мотора прави така. След малко ще ви го покажа всъщност какво прави, но малко късно го разбрахме това нещо, понеже вече си поръчах кардан. Мислех, че идва от кардана проблема, след като видях, че тампона на скоростната кутия е здрав, понеже в кардана имам лек луфт. Но този проблем не идва от кардана,
Сега просто имам един резервен кардан за 3.2, така че ако някой иска кардан да пише в коментарите. Даже може и така да направим. В момента мисля, че имам около 120 абоната. Трябва да проверя в момента в качването на клипа. Но следващите 10 абоната могат да участват в томбола да спечелят един кардан втора употреба за CLK 3.2 бензин. Но да, кардана ми не е за смяна. За смяна са ми тампоните на мотора. И след малко ще ви покажа как се случва всичко това. Да се надяваме. За първ път ми. И така, банда, сега ще ви покажа всъщност какво се случва, когато дадете газ на първа. Нашия прекрасен асистент Гошо гледа лошо. Ще демонстрира. Дай газ. Да, не му е добре. Много не му е добре. Назад дали ще го направи същото? Назад я дай. Не, назад не го прави, само напред. Майко мила. Абсолютна катастрофа. Та да. Сега ще сменяме тампоните. Не дай гаси колата. Сега ще сменим тампоните и най-вероятно ще се оправи от това. Така, банда, вдигнахме колата на крикове, сложихме стойките отдолу. И сега това, което предстои да направим, трябва да си махна лип спойлера, за да не го щупа без да искам, понеже в момента е тръгнал. И трябва да махнем кутията на въздушния филтър. Разширителното казанче за чистачките също трябва да го отместим, за да имаме достъп до тампона, който се намира там долу. На клипчето, което гледах, трябваше да се развие алтернатора, за да може да се бутне настрани, за да може да се бръкне от тук да се хване тампона. И тук трябва да се махне и компресора за климатика и пак да се дръпне настрани. За да може да се направи това, се маха и пистовия ремък. Но това ще ви го покажа след малко. Това, което трябва в момента да направим. Ще трябва да си махнем кората на двигателя, за да може да вдигнем мотора за картера. Като ще използваме някакво тампонче, за да не го спукаме и за да не ни стане лошо. Така. Ще се видим след малко. Така, банда, за да може да имате по-лесен досег до всичко, е хубаво да махнете вентилатора, да може да бръкнете и да махнете и пистовия си ремък. Се изгаряте нон-стоп. Така. Махнах отдолу кората. Опа. Спънах с тампоните, които още пазих тайна. Нека да ви покажа и тампоните. Това са новите тампони. Този е от S500, този е от CLK, но са абсолютно идентични. Искаш да ми кажеш сега, че ти до одеве беше десятка и вече не си десятка. Това ли искаш да ми кажеш? Не се бавя с мен. Това нещо ще го фана се на свиня до тук. Аз така правя. Или даже още по-хубаво. Няма да хъба свиня, имам тел. Ще видя от тези колектори, брат, как ще се бъркали тези тампони. Малко кофти. Сега се зачудих защо го взех това подява. Ето. Не знам. Така съм го видял. Пусна го. Там. Без контр. Не, щом казваш, добре, ще го напълна с трешотката. Ма не ми стига до там таковата, брат. Кой не стига до там? Таковата. Стига. Да. И тук се бърне. Можеш да откачиш и долния болт. Целият ли да махна? То целият ще е трудно да го махнеш. Какво? За да става за тези електричките, брат. Ако го махнеш ще е много по-лесно, Дина. Но трябва да откачим плюса отзад. Това ще го направиш отдолу. Ако искаш, за да ти е много, ще е много по-лесно според мен, брат. Да махна целият алтернатор. Така си мисля. Смятам, че ще е по-лесно сега. Ако не ти се занимава, не го махай, брат. Аз просто давам някакъв съвет такъв. Да видя доколко е лесно. Малко ще ме е трудно да го кача после обаче. Защо? Защото е тежък.
Тук с една ръка да го качвам, ще го изпусна на главата. Ти няма го сваляш отдолу. Не. Той надолу ще излезе. Да. Трябва да го изправя и ще излезе. Дай ще сменим първо този тампон и ще помогнем сега. Ти няма останеш сам, брат, предполагам тук. Мен ми трябва повече акъл за компресора, как да го сваля. Що? Защото не знам на къде, кое да отбия точно. Добре, сега излез аз да погледна и ще ти дам акъл. Така, брат, как да ти кажа? Искам да развиеш само щитната ролка, брат. Моля ти. Кое да развия? Щитната ролка. Вземи едно 15, този тампон, брат, отиди по дяволите. Вземи едно 15 и развиш щитната ролка, ще от моята. Не, вземиш. Така, банда. Най-добре се прави, като имате един помощник отдолу. Един да развива така отдолу и... Та да, разкачихме алтернатора, да го мръднем наляво. И ония си вика, той отгоре е мръднал надясно. Когато един само бачка и всичко са. Да, съвети как се прави, нали? Това е Абе, Гошо, не се прави така, майна. Кое бе? Бах ти нищожество. Тук му бачкаш майна като някакъв родно. Ей, те долу! Да, днеска нямаше я бачка, мамо да е. Гошо, Тази до! излез от колата да си бачкам по колата. Максовско е. Мен ще ми тлопа от пени в тясно. Давай, дигай я! Къде е мотора? Къде е мотора? Нов мотор, това, кой не знам кога ще бъде. Айде, загубих си нещо. Не знам, брат, аз какво загубих. А какво се загубих? Да. Дай 10. Ключи. Окей. Ето го. Майна, макити ма каца тука. Лежи под тази шахта, майна. Тук смърти, не знам това, май. Мълчи. Страшно. Вижте над шахта, да, аз съм под нея. Чудо, дай го махнем този генератор, бе. Как да го махнем? Взимаш едно 13, влизаш отдолу, развиваш плюса. Не, 13, ключа взимаш. Как да го махнем? YouTube няма ли ключ как да го махнем? Просто ще е много по-лесно, бе. Искам да ти улесня процеса. Тедо, ще ми дадеш ли телефона, майна? Само телефона. Не, дай му направо телефона. Само внимай, защото телефон струва колкото колата му. Чак сега, че се притесних. Аре бе, давай го този чурук. Благодаря. Това брат да снимах тия 9 часа и половина. Сега ще виж, ще стане тъмно, трябва да пуска си. Да, че я пуснах. Така, банда, за да развием алтернатора от долната страна. Гошо ще ни каже къде я пипаме. Задния край, Видях го. Точно така. За да развиете алтернатора, в задния край има болче, което е 13-ка. Кой държи ли? Да, само че Гошо. Да, да. Трябва ми не ключе, а ми трябва... Дали ще влезе обаче? И това е много добър въпрос. Влиза. Да, ама... Трещотката ни влиза. Да. Дай малко е трещотка с 13. Трябва да имам. Поведай, приятел. Благодаря, приятелче. Така, опа, стана. Сега ще ми падне на главата. Дай, няма да ти падне, нали се държи на болта, бе. Не, ама изядох бая пясък. Добре. Има ръжда. Разви го и махни плюс. Ръждоят. Махаме плюсчето. Преди това да го правите, между другото е хубаво да си разкачите акумулатора. Не, задължително е. Хубаво е, защото после може да нямате кола. Така, добре. Здравей. Чакай бе, не е 12 бе, нали ходих за 14? Здравейте, банда. Така.
Ти ли го разви това? Не. Ти ли го лашна? Не. Двигателя го е лашнал. Така, банда, дръпнахме алтернатора напред, за да може да имаме достъп да развием тампона отзад. Колко се вижда от тук? Вижда се. Ето го тампона. Ето това. И болчето му отгоре. Развива се с 16-ка. И сега ще видим какво се случва. Да, здрасти. Оп! Лашна ли? Сега ще го лашна. Искам да усетите момента. О, да! Лаш! Така, банда, успяхме да отвием горния болт, да го отпуснем поне, за да може да го отвием после. Сега ще отвием болта и от тази страна. Така, банда, така изглежда тампона от шофьорската страна, отдолу. Така, банда, Гошо ще разви болта на тампона от пасажирската страна отгоре. Така, банда, това, което разбрахме е, че пасажирската страна горе отдясно може да се развие, без да дигаме мотора, но за шофьорската страна трябва да се надигне мотора, за да може да имаме досег да развием тампона отгоре. Като го направим това, ще развием и тампона. То всъщност трябва да го развием отдолу тампона, за да дигнем мотора. Биг проблем! Това става за всичко, за гориво, за антифриз, за цветята, за всичко, брат. Това било. Така, банда, подпряли сме мотора с един крик и сега ще развием този болт, който ще освободи тампона и ще ни позволи да вдигнем малко повече мотора, за да му развием и горния болт на тампончето и той излиза вече след това напред. Сега ще се опитам да ви го снимам това. Така, банда, това отдолу не е 16, това е 13. Така, банда, развихме болчето на тампона от шофьорската страна отдолу. Сега ще напомпим малко мотора да се дигне и ще ни открие повече място да развием. Да, чай, че снимам наобратно. И ще ни открие повече място да развием и тампона отгоре. Така, банда, точно над този хичелт се намера болчето. И сега ще го развием. One way ticket. Аз тук е щотка, не мога да пъсна Operator. Дето ли така по-обичам? Май трябва още да го дигна. Защото имам досък. Имам досък, ама... Здравейте, банда. Нямам си. Космата дамска ръка, банда. Ето обаче го дигаш повече в единия край. Къде? В средата ли го дигаш? Не, повече вдясно го дигна. Окей, дай. Стига. Той го знае. Сега се сетих, брат, Дидо инженера майна, сваля си, брат, колектора, да си сменя уплътненията на... сменя гарнитурата на колектора, брат. Затиснал един инжектор нашия с колектора. Майната му на това, викай, като прифърва на газ и пак няма един цилиндър, майна. Той сложил газ за 8 цилиндрова. В смисъл за 8 цилиндров двигател. Както виждаш, има по 4 инжектора на страна. Нали? Той се е подготвил за 113 за осмака веднага, разбираш. Обаче нашето момче е включило на инжектора, който не е включен никъде, разбираш. Също едно, брат, изключил си един инжектор. И няма какво да се обърка, разбираш. И викам, брат, той работи на 5 цилиндра. Брат, ти ако искаш ни да ги включва и всичките, майна. Голям инженер си, брат. Не мога да ни го кажа, разбираш. Лашна ли го? Лашна го. Ево. Ама го загубих много. Ей, шедни. Не, питай Дидо дали сумата е с 2,5 цифра. Не, питай го. Той вика, брат, аз съм дал 10 000 с тази кола. Ети като се сметнеш, брат, само покупката, боята и гъста са му от 12 000. Иначе той е дал, брат, таван 8. Разбираш? Нали, Дидо? Нещо такова. Ти работи ми. Какво развиваш? Долу болта, разви ли го нацяло? Да. Махна го. Махна го. Това ме напомня на мен с D2-ката майна. Викам, и тя е 3500, той някой друг 5000 лева отгоре. Бам, 16 бора. Без пари, брат.
Дискули, да. Дидо, върви ли или трудно върви? Върви. Макар, да, бе. Не можеш ли си ръката да пробваш, брат? Не, да на ръка вървиш. не става. Да, това те питам, дали на ръка ще върви. И нов мотор. Не. Епа. Що да не, бе? Не са ми толкова здрави пръстите още. Аз не мога го фана, брат. Ама... Нещо, брат. Охуле. Дидо, Това тампона ли? това е половината тампон, другата половина се държи горе за лапата. Да, бе, развивай. Май искам да го видя този тампон, човек. Пусна, развили го? Да. Махай го направо. Той падна тампона направо. Поне мога го изкарам половината и после Не другата можеш, половина. той не се е разделил на две. Не. Мисля, че отдолу трябва да излезе. Мисля, че отдолу. Да е фул майн. Вземи ли? Тя не е запалила, бе. Какво да стави? Такъв искам да си извисиш цигарата в филтъра на гъста. Така, банда, развихме тампона. Ето го как изглежда в момента. Ще преместим малко компресора насам. Как тече от този компресор? Отгоре някъде капа. Сори, Дина. Ловката е тук, че не сменяш тампони, сменяш колата. Да. Компресорът тук ще пречи, трябва да го избутиш на Малко ще го бутна направо. Чистата на... Закача ли някъде горе? Да, коментира, бе. Не, това е много. По-опира. Безумно. Тръбите пречи, брат. Какво падна, бе? Брат, половината тампон го няма, той се е разделил. Я пробвай да го извадиш отзад, бе. Рано подърчи, свърши много работа към мен. Симон, също. Брат, Те виждам как ще стоим новия, бе. майко. Виж този тампон колко е тъжен, погледни го. Майко ми. Банда, погледни. Не, там, виж го. Банда, погледни колко е тъжен тампон. Какво е това? Аз отвих нещо. И му взех гайката. Какво е това? Това е горната част. Не бе, това е така тампона. Брат, бавен ли си, бе? Брат, ти го гледа 2 минути. Ти му обърка. Добре, виж, интересно, бе. Че аз поръчах тампон за... Виж, за S-класата тампона е абсолютно същия. Абсолютно А същия. за CL-като е друг. Мисля, не че е друг, но... Да, е така същия. Така, банда, изкарахме стария тампон, който го няма. Буквално го няма. Мисля, че ще сложим какъвто и да е тампон, ще е малко по-добре от това. То това има хидравлична течност по принцип вътре, нали така? Някога. Някога е имало, да. О, да. С кой да пробвам? С класата или с другия? Теглете чоп. Мисля, че той е малко по-тънък. Малко по-лесно ще влезе. Да, моля, вля да погледнем. Може ли, да? Също дай точно. Не да ми го направи. Случи се точно това, което ни трябваше да се случва. Ето това приятел, че се скъса докато натягахме болта, но за щастие намерихме друг болт, който е същата широчина и същата стъпка. Скъсих го малко. Успяхме да изкараме болта от тампона и сега ще го сложим тампона обратно. Ще ви снимам отново, когато тампона е монтиран. Съжалявам, че не съм снимал абсолютно целият процес, но просто беше много трудно. Ако ще го правите това, правете го с помощник задължително. Здравейте, банда! Монтирахме новите тампони. Беше доста зор, понеже скъсахме болта от долната страна на пасажирския тампон. Но освен това всичко беше наред. Успяхме да намерим резервен болт, който го монтирах, скъсих го. Скъсих го и го монтирах, но да. Стегнати са отдолу, стегнати са отгоре. Не знам на колко нютон метър, стегнах ги на ръка. Ето така изглежда отдолу. Понеже стария тампон, го видяхте, той беше напълно скъсан и мотора буквално излизаше от коша и се вдигаше. Масата на мотора ми се беше скъсала също, заради което е възможно да съм имал някакви други проблеми по колата. Та сложих една маса в момента, сложих си едно ушенце на масата и се закачих отново. И се надявам да не се скъса и тя. Ако се скъса, ще сложа по-дълга маса и това е. Та, така, банда, сега ще ви покажа отгоре как изглеждат нещата.
Беше сравнително лесно, но много трудоемко. И доста нерви. Препоръчвам ви да го правите в сервиза. Примерно. Да. За да може всичко това да се направи, трябваше да се разкачи. Най-напред си разкачите акумулатора. Никога не си разкачите алтернатора преди да си разкачите акумулатора. Разкачате акумулатора и след това разкачате минус на алтернатора. Махате той на 2 болта. Отгоре един, ето тук отдолу един и отгоре на същото място има втори. И като се махне, тук с една отверка го напълвате и излиза от тия втулки. И от другата страна по същия начин, това е компресора за климатика. Той се държи на 3 болта. Този горе, който е до буксата. И къде беше другия? Не виждам, да. Този отзад, този отгоре и този тук отдолу. На 3 болта, развива се и се маха от тук. Поне трябва да се дръпне напред. Ето насам, за да може да изкарате тампона, който се намира тук. Да. Така, банда. Алтернатора е монтиран. Компресора за климатика също е монтиран там долу. Тампоните са монтирани. И даже вече се вижда как мотора стои малко по-наравно в колата, понеже беше легнал преди леко настрани. Ето така изглежда старите тампони. Да. Затова точно заради този тампон ми е подскачала така колата. И сега трябва да вози много по-солидно, много по-приятно и да се държи по-добре колата. Това щях да го сменя много по-рано, само да знаех, че тампоните са за смяна. Аз ги подозирах, но както казах по-рано, един майстор ме съветва, че не са за смяна, но то няма тампон, буквално. Той и сега иска да си тръгне даже. Така, в момента остана да си монтирам това, което не знам какво е, но е нещо от охладителната система. Мисля, че е нещо свързано с парното. След това остана това да си монтирам. Изпарителя за гъста също ще си го монтирам обратно на място. Ще сложа пистовия ремък. Слагам отново вентилатора. И сме отново в играта. Така. Няма да ви го снимам всичко това, понеже са доста базови и лесни неща. Да, трябва да си монтирам и казанчето за чистачките. Не е разширителен съд. Казанче, обърках се по-рано. И така, ще ви снимам после как се е получило всичко. Здравейте, банда! Приключихме с смяната на тампоните на ЦЛК-то. В момента не тропа, не хлопа, не тресе и се кара много по-стабилно колата. И общо взето е както трябва да е, не както беше преди. Мотора не се опитва да излезе от коша. И така, нека да ви покажа как изглеждаха старите тампони. Мисля, че ви ги показах по-снощи в клипа, но много бях загаснал и в момента съм по-свеж. Те ще ви... Много по-свеж съм, да. Те ще ви ги покажа отново сега. Аз съм Дидо свежестта. Е, така трябва да изглежда един стар износен тампон. Като този. Но този не изглежда така. Това вече не е тампон. Това е тампон с шапка. Не е едно цяло както трябва да е. По-рано ви споменах и в клипа, че понеже си поръчах един кардан за ЦЛК-то и ми остана излишен, ще направя на томбола и следващите 10 човека, примерно, които се сабскрайбнат за, да кажем, до края на тази дата, защото не знам коя дата ще кача клипа, до края на тази дата горе, хората, които се сабскрайбнат, 10 човека, ще участват в томбола, за да спечелят. Като цяло не е нещо скъпо, аз го взех за 50 кинта, кардан с висящ лагер, подарявам ви го, спечели си плаща доставката. Не го казвам ти. 10 лева доставка. Не. Направи кардана си плаща, за клипа така ще кажем. Не,
Кардан е безплатен. For free. For free. Плащаме доставката, няма проблем. А следващите 50 последователи печелят тампон и половина. Уф, добре. Разбрахме се. Ако имате интерес за тампон и половина, пишете в коментарите. О, да. Пишете хаштаг тампон и половина. Лади на халп. Искам го трендинг в Инстаграм, това хаштаг тампон и половина. Та така, банда, надявам се клипчето да ви е било полезно. Пишете едно коментарче, ако ви е било полезно, сблъсквали сте с подобни проблеми и така нататък. Забравих да спомена. В момента, в който сменихме тампоните, понеже вече новите тампони не са толкова клекнали, вдигнаха мотора нагоре. И като вдигнаха мотора нагоре, това ми е вдигнало и леко и генерацията нагоре, която като е загряла, се разширява. На студена генерация не го прави. Като загрее, се разширява и като дам газ на първа до 5000 оборота и пусна газта, генерацията ми се удря в купето. Което ще адресирам малко по-нататък, но в началото не знаех какво е това. Днеска я вдигнах и видях, че е това. В началото си мислих, че ще ми падне скоростната кутия. Но не е толкова зле. Сложих едни неща, с които да оплътня между генерацията и купето, да не се удря така. И в момента е добре. В момента няма такива тропания от генерацията. От нищо, общо взето. Всичко е оправено. В по-нататъчен клип може да снимам как правим генерация за CLK, но за момента е това. И се надявам клипчето да ви е било полезно. Сложете едно коментарче с това какво мислите за клипчето. И да, ще се видим скоро.